десанти? Здравей, човек, си адмирал! Отлично отговаряте! Служи за Република България! Добре дошли на тържествената церемония по издигане на военноморския флаг и присвояване на почетно име на научно-изследователския кораб с бордови номер 421 от състава на Висшето военноморско училище. За мен е чест да ви представя първият български военен научно-изследователски кораб с бордови номер 421 и неговият командир, капитан втори ранг Николай Данилов. Аз! Браво! Този кораб е реализация на мечтите на поколения български учени. Мечтите да имат възможността да изследват тайните на Световния океан и континента Антарктида. Той също така е свидетелство за техните амбиции и капацитет за адекватно присъствие сред колегите им от водещите морски държави. Той е и доказателство за възможността за развитие на българската наука на базата на успешна колаборация между различни образователни и научно-изследователски институции. Той е и заявка за развитие на способностите на България като морска държава. Нашият кораб ще разнася славата на страната ни с името на светите братя Кирил и Методий. Име свързано с културата и традициите на нашата родина. Име символ на българската писменост, образование и наука. Име, което напълно съответства на мисията на кораба да осигурява научни изследвания и обучението на бъдещите офицери от военноморските сили и морската индустрия. За нас е чест, че имаме възможността да проведем тази церемония по издигане на военноморския флаг и присвояване на име на кораба в деня на светите седмочисленици. Ден, в който Българската православна църква отбелязва светите братия и техните ученици. Ден, който ще се превърне и в празник на нашия кораб. А сега искам да изкажа специалната ни благодарност към нашите партньори от Софийският университет Климент Охридски и Българският антарктически институт за конструктивният подход при създаването на тази комплексна и сложна научно-изследователска инфраструктура. На ръководството на Министерството на образованието са осигурените финансови ресурси. На военното и политическото ръководство на Министерството на отбраната, както и на командването на военноморските сили, за кадровото осигуряване и помощта за базирането на кораба. На партньорите ни от морската индустрия, които ни помогнаха и помагат в придобиването, прибазирането и усвояването на кораба. На целият екип от морско училище, ангажиран с придобиването и логистичното осигуряване на нашия кораб. Искам да пожелая на командирът на кораба и неговият екипаж гордо да развяват военноморският флаг на Република България в Световният океан. Да плават безаварийно, безупречно да изпълняват поставените задачи. Но на първо място на тях им предстои успешно усвояване на новата материална част и аз съм уверен, че те ще дадат най-доброто от себе си, за да бъдат извършени всички регламентирани прегледи и свързаните с тях ремонт. Ще проведат ползотворен цикъл на бойна подготовка и ще демонстрират своята готовност за изпълнение на поставените задачи на море. Доказателство за тази моя увереност е показаното от командира на кораба и неговият екипаж през първата седмица на експлоатацията на кораба, за което сърдечно ви благодаря, господин капитан Тодор Ранков. В заключение, желая на кораба и неговият екипаж попътен вятър и 7 футов от кила.
и искам да помоля началника на отбраната, адмирал Евтимов, да връчи флага на кораба на неговият командир. Заповядайте. Връщам ви военноморския флаг на Република България. Желая ви щастливо плаване и да развивате гордо флага на България в Световния океан. Заповядайте. Въвеждане на кораб в състава на Висше военноморско училище Никола Йонков Вапцаров. На основание член 55, алинея 4 от Закона за отбраната и въоръжените сили на Република България и във връзка с член 1 и 8 от корабния устав на военноморските сили на Република България, заповядвам. Въвеждам в състава на Висше военноморско училище Никола Йонков Вапцаров новопридобития научно-изследователски кораб с бордови номер 421. Началник на Висше военноморско училище, флотилен адмирал, професор, доктор на военните науки Боян Медникаров. Уважаеми дами и господа, ще станем свидетели на военен ритуал по тържествено вдигане на военноморския флаг, стинговите флагове и флаговете за разцветяване. Командващ ритуала, капитан втори ранг Николай Данойлов, командир на научно-изследователски кораб с бордови номер 421. Господин адмирал реши да командва за тържествено вдигане на българския военноморски флаг, стинговите флагове и флагове за разцветяване. Командвайте! Слушам! За тържествено вдигане на българския военноморски флаг, флаговете за разцветяване и стинговите флагове. Мирно! Браво! Браво! Господин адмирал, времето изтече. Българския военноморски флаг, стинговите флагове, флагове за разцветяване, вдигни! Славата на българските военни моряци. Носи името Свети, Свети, Кирил и Методий. Поздравяем ви, кръстниче! Поздравяем ви този букет! Ван знак на признателност и високо чувствена отговорност за вашите топли думи, вашите дела,
са за пример за моя екипаж и съм сигурен, че вашия дух и човечност ще пазят твой екипаж отвъд 60-тия паралел. Заповядайте. Много благодаря. Иди малко ръката. Иди ръката малко. Благодаря. Благодаря. Ръководството на Висшето военноморско училище, на Софийския университет и на Българския антарктически институт, на всички ангажирани с процеса по придобиване и последваща експлоатация. Длъжностни лица с акта по издигане на военноморския флаг на военно-научно-изследователския кораб с бордови номер 421 и с присвояването на името Свети Свети Кирил и Методий. Приветствам проявената мъдрост и сътрудничество между споменатите институции, включително Министерството на отбраната, Министерството на образованието, за да може днес да присъстваме от това събитие, което за мен е проява на визионерство и държавничество. Военноморския флаг на Република България, развят за първи път Дунавската флотилия, ще намери своята проекция и в Южния океан. Безспорно, използването на кораба за научни изследвания е възможно за нови постижения в области, където ние имаме международен авторитет. Новата техника е важен стимул и мотивация за повече млади научни кадри, желаещи да участват пряко в изследването на нашето Черно море и Световен океан. За мен като началник на отбраната е изключително важно, че новата придобивка ще се използва за практика на курсантите и студентите от Висшето военноморско училище. Безспорният факт е, че училището разполага с съвременни тренажери и симулатори, но незаменима е подготовката на море. Благодаря на курсантите за подготовката на кораба. Без вас нямаше да изглежда така. Казвал съм го преди, казвам го и сега. Под ръководството на флотилия адмирал професор Боян Медикаров, Висшето военноморско училище се превърна в флагман на военната наука в Българската армия и въоръжените сили. Пример за целенасочена, добре организирана научно-преподавателска работа и менеджмент във военното образование. Затова да ви четат кораба, господин флотилия адмирал, имате вече и флагман. Имате подкрепата от мен, от щаба на отбраната, от командването на военноморски сили, от командването на пункта за базиране и съм убеден в бъдещата съвместна експлоатация на кораба. Изказвам уважение и признателност на кръстницата на кораба, госпожа Мария Бакалова. Благодаря. Госпожо Бакалова, нека вашите постижения в една висока конкурентна област да служат за мотивация да командира екипажа при изпълнението на всяка мисия. Господин капитан, той е ранг Данилов, командира на кораб. На вас се пада честта и отговорността, огромната отговорност да притворите в дела идеите за този проект. Убеден съм, че се справите. Благодаря за доверието, господин Веро. И накрая, както казваме ние, военните моряци, по пътя вятър и 7 фута от кила на научно-изследователски кораб Свети Свети Кирил и Методий. Пътувайте към нови, светли хоризонти на знанието и науката. На добър час!